започнем клипа, искам да ви покажа този сайт Minecraft. Аз ще си закупя този ранг, който е 6 лева и... Да, това е за Minecraft, аз ще ви търся. Сега вие ще играем сега. Познайте какво. Беше играта в Quick Draw, да. Ще играем Quick Draw. Аз приготвя и интернета, Google преводача, защото не знам много английски. Не знам всички думи. Испански, не испански, аз искам английски. Къде се това английски? Английски, превод на български. Да. Let's draw. 3, това дърво. То е лесно. Това е дървото. Не мога да намесвам. Ето това е дървото. Да. Лайн глас. Това е някакво стъкло. Чаша се вижда. Добре, аз сега мога да нарисувам чаша, ама не знам, че е точно за вино. Не е мък. Да. Виното сега трябва да нарисувам. Една капачка. Не, хора, много да се добре. Ако трябва да е по-стар. Не. Това е преводач. Така просто. Брайн. Какво е това? Мозък. О, добре. Сега как се рисуваме? Как се рисува? Хора, не знам как се рисува мозък. О, това е. Аре бе, облаци! Облаците, те валят дъжд. Аре бе! Как е хост? Чакай, какво? Майко, не мога да рисувам акула. Акула. Значи, така. Зъби, така. И зъби. Не мога хора да рисувам акула. Не знам как се рисува акула. Хорс, това е кон. Добре, аз кон не мога да рисувам. Това няма... Узнаете, че е кон, нали? Не мога да рисувам кон, хора. Не мога да рисувам кон. Мога да рисувам. Да, познал е... Какво е познал? Брейн. Да. Това не мога да рисувам. Не мога. Това е... Каквото част. Пираме... Не. Пик... Куре... Сламе, всичко. Frame, giusto. Pitture frame. Frame. Pitture. Рамка на картина, добре. Опс, брат ми се е дъсва. Не е паспорт. Опс. Бързо. Не! Оу. Кой е това? Това мисля, че е Олио. Не мога да съм това. Нещо такова. Бич. Хора, не мога да рисувам. Не мога да ме рисувам. Не. Трактор не мога да рисувам. Гуми, се рисуват трактора. Стълбичките. Да, аз не мога да нарисувам трактор. Ами, хора, не мога да нарисувам трактор.
се мога да рисувам. Това е инструмент. Не знам как се рисува. Това ли е арфа? Не знам какво е. Аз арфа не мога да рисувам. Не знам как се рисува арфа. Как се рисува? Аз не мога да се Campfire, това мисля, че сещам се какво е. Campfire, това трябва да е лагер, да, знам. Ето, примерно, правим така. Сега има дърва. Така. Лек, кой е лек? Не съм нарисувала още това. Круи се шип. Това е някаква овца. Круи се шип. Круизен кораб. Шип. Шип е кораб. Да, шип. Значи кораб. Добре, не знам. Нещо това. Кормилото? Не мога. Спайдър. Пак. Спайдър! Нейл! Трябва много пирон, нещо. Кой е Бозей? Не знам кой е Бозей. Точно така. Бозей пирон! Чакай, Бозей пирон. Как пирон? Бозей пирон. Не. Това е пирон. Да се чува триангел. Тостер. Тостер, да. Това тостер машина, това е тостер. Тостер. Козя, бабичка. Акция, някаква брадичка, надирана. Козя, брадичка. Брадичка! Гъби се си брадичка. Брадичка. Гарден, това е гарден. Гарден. Градина, добре. Сена градина. Ако ме разбира, това са колци. Няма да ме разбера, май искам. Елефант. Как се рисува? Подявам ти слова, как се рисува? Чакай сега с помисля да се рисува. Не мога да го нарисувам. Един обод, една глава, очи, големи уши. Аре, дъргаване.
Не, кофти стик. Такова. Това е такова. Стик за кофти дама, брахаза, секси. Аре, не е за гол, не е за гол. Всичко знае, не е слух. Батафлю! Аре, не мога познаеш Батафлю! Амага! Трябва животните. Фурна! Добре. Дрил! Дрил! Пробивна машина. А не е двор машина. Така, тук на едно копче. Там хора. Айде не има пита. Ще играем още. Панда кондисино. Панда! Да ли послушай. Не е телевизор! Не е телевизор! Да, панда. Никой няма послушай. Не. Лай. Не. Да. Лай. Не. Я. Салка. Летяща мула. Салка. Извънземни има така! Извънземни! Айде! Добре, Мозарт! Аз не те сме. Знаеш, че е Мозарт. Аре, познай го, да го позна. Да го позна. What the fuck, айде бе! Да го позна. Това ключ. Ну, дебил го направи. Това какво тема. Кофите. Това е Гансорца. Чашка за кафе. Мъничка чашка за кафе. Мъничка чашка за кафе. Ще се подачи точно за кафе. Ще подачи точно за кафе. Много малките чашки за кафе, бе. Много само. Да. Тя си. Трябва да направим това. Това не го ходи тук. Много се. Носорог. Добре. Не, точно.